Хей, Линчо барман се завръща, за да ви покаже как да си направите най-перфектния коктейл ever. Айде с мене. Къде е? Има един останал. О, не. Явно промоцията в Био е прекалено крейзи. Другото, което ни трябва, са всякакви горски плодове. И последно една мента. И това е. Окей, never mind, има още много, има и от други. Взимаме една фенси чашка. Сипваме Lava Bear Forest Fruits. В чашата, не по масата. Толкова. Слагаме малко борови. Брат? Ами да, взимаме една ягодка или малинка или каквото имате. Режете я тъй до средата. Оп, айде. Слагаме сламка, слагаме един клон с мента и това е. Taste test! Сега ще кажете, това е само Lava Bear с плодове. Не, буквално не. Къде му отиде ягодата? Сега остана само единствено и ти да го пробваш. Пишете в коментарите какви други комбинации искате да пробвам, но това му давам 10 от 10.